Заспала е толкова дълбоко, че не могат да я събудят. Despierta, Mimi. Save me. Save me. Save me. Oh my God. Говори на сън. Някои хора трябва да чакат автобуса, за да отидат на работа, докато този човек чака да се качи на гигантски движещ се кораб. Това куче има заболяване, при което всеки път, когато се развълнува, припада за около секунда. Собствениците са се консултирали с различни лекари, за да видят дали този припадък е сериозен, но се е оказало, че е напълно безобидно. Стопаните казват, че кучето им е много щастливо и не изглежда да се притеснява от това неврологично заболяване. Ето какво е да караш каяк в Норвегия. Това беше всичко за днес. Ако видеото ви е харесало, подкрепете ме с един палец нагоре, абонирайте се за канала и напишете коментар. Благодаря ви!